Как да привлечем в живота си нашият специален човек? Изключително интересна и лесна практика, която ще привлече специален партньор във вашия живот. Скъпи читатели, добре дошли отново на моя канал. Казвам се Стоянка Филина и съм автор на книгата Пожелай си нещо и то ще се сбъдне. Не забравяйте да се абонирате за канала ми, за да получавате известия за нови видеа. Аз съм тук, за да ви помогна да подобрите живота си към още по-добро. Благодаря ви! Искам да споделя с вас една практика, която може да привлече специален човек във вашия живот, човекът, за който мечтаете и вие да бъдете изключително влюбени и щастливи, както никога допреди. Практиката е много лесна, много елементарна и аз ви гарантирам, че ще видите чудеса, които се случват във вашия живот, ако я практикувате поне 21 дни. Сутрин преди събуждане и вечер преди заспиване е най-препоръчително. Ако можете да я практикувате и повече от 21 дни, ще бъде още по-добре, защото ще видите наистина зашеметяващи резултати. Практиката е много елементарна. Състои се в това да вземете един лист хартия и на него да опишете качествата на вашия любим партньор. Опишете и физическите качества, и менталните, съответно, за да може по този начин да привлечете точно този определен човек във вашия живот. Опишете хубаво. Помислете, дайте си време, за да може наистина физически да отговаря на това, което искате, но и умствено да отговаря на качествата, които искате да притежава. Когато сте сигурни, когато вече сте убедени, че това е човекът, за който мечтаете и който искате да дойде в живота ви, тогава започнете да живеете с този човек. Представете си, че той вече е във вашия живот. Вие излизате на разходка, ходите на кино, на театър, прекарвате уикендите заедно и всичко около вас е толкова вълшебно, толкова красиво и вие имате най-прекрасната любов, за която мечтаете. Скъпи приятели, аз съм убедена, че тази техника работи, защото вече видях няколко резултата на мои познати, и които ми споделиха, след като им разказах за тази практика. И аз съм сигурна, че вие скоро ще привлечете човекът на вашите мечти. Аз никога не споделям нещо, което никога не съм видяла, че работи. Така че аз изпробвах тази техника и знам, че тя абсолютно работи, тя се доказа. Тя е работеща техника и вие можете да привлечете човекът от вашите мечти. Така че започнете още днес. Бъдете сигурни, че вашият човек е на път към вас. Благодарете на Вселената, не забравяйте да благодарите за това нещо и споделете вашите опити, споделете вашите преживявания с мен. Аз вярвам, че вие сте великолепни и има нещо изключително, предстои нещо невероятно за вас. Скъпи читатели, пожелавам ви един вълшебен, един прекрасен ден, защото вие го заслужавате абсолютно. Чао, чао!